Хей, здравейте! Ето ги Ивка и Маги. След мен са те да си покажат какво са чантите. Ето е моята чанта. Така започваме. Тук се отваря. Тук на призорче трябва да ми стои телефона, но той е цикъл. Така. След това има зип, който се отваря. И вътре е така. И тук има пътъмне. Това е на гъбъл, много е хубаво, много ми харесва, а е малко и не заема много място. Вътре е така. Да. Тук са номерата на майка и баща ми, няма да ви го показвам. И така. След после ще направя всичко едно отделно видео за всички картички в портмонетата. Тук другото е едно огледалце, което изглежда много детско, ама аз много си го харесвам, на Барби. Така. Тук има едно тайно джобче, в което си нося тайните и няма да ви показвам. Това е едно тефтерче, където си рисувам и си пиша какъв са тексти. Как съм си писала? Няма претегляне по природа и най-различни. Тук се рисува. И така. Следващото е, че тази страхотна, колко много ме кефи, си намисля. И вече много се вижда. Да. Не вижда много, както бе. И къде за зъби. Трябваше да имам тук и минти, обаче те свършиха, понеже всички минти изядаха. И така. Проект за зъби е на Оранж. Така. Тук са моите слушалки, които съм се вързала с физика, защото мините много се плитат и не мога да ги сплитам. И една сива щипка, шнула, като счупена вече. Стивчанката. И тук да има едно жълче, на което се изключва. Може да направим клипче, как да си направите да си сложите разтържатели, като много хубаво. И хайде сега с мечтата. Аз ще ставам как да прибера нещата. Хайде! Здравейте! Сега аз ще ви покажа какво имам в моята чанта. Така че. Така, първо е моят телефон. Той седи в тук. Ето чантата ми. Много е хубава. Имам портмоне. Вътре... да, мои парички. Къде ми карта? Ето е картата на Playground. Ще ви показваме в друго видео. И пари. Така. Имам... тик-так, сексиче. И... включваме. Така, като колешката. Така да нарича. Нарека. Това имам чантата. Сега е на мен. Хайде! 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 Здравейте, сега ще покажа моята чанта. Ето я и тя, моят книжки. Стига? Това е ужасно. Къде е телефона, Брински? Това е моят телефон. И виждате отребя. Айде, не се катинче вече. Да. Това е моят книги и имам други джурийки. И това са моите ключи. Имам и други за работи, които няма да ги показвам. Здравейте, нещата и с работа. И сега е ред на Ивка. Ами сега е ред на всички да ги казвам довиждане. Чао. Чао. Добре да кажи.